Цигулката си гостът ни може да разтопи всяко женско сърце. И не само това. Той успя да въздейства и на строгото жури в шоуто «Америка търси талант». Ние сме ви разказвали за пътя на едно момче, което заедно с семейството си заминава за Америка, за да сбъдне мечтата си да е на сцена. Днес цигуларят Свет Радославов отново е на родна земя, за да отпразнува 80-тият рожден ден на дядо си. Преди време Свет премина през изпитание, от което малцина излизат победители, а днес на бял свят е новият му сингъл, посветен на хората, които се борят с рака. Свет вече е при нас заедно със своя брат Ясен. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Много ми е приятно пак. И на нас ни е много приятно, че сте при нас и двамата. Да. Парчето се казва Илюзии. Защо Илюзии? Илюзии, защото музиката може да е илюзия за нещо друго, което се случва през живота. И аз написах тази песен преди 2 години и не знаех точно как да я използвам, но като се събрахме с един българи в Сиадъл преди един месец, просто имахме идея да направим нещо против рак, просто да хората да знаят какво става. И Илюзия беше перфектната песен за това нещо. И просто стана с видеото тъмно да бъде мрак такова и наистина се получи добре. Виждаме тълкован във вериги. О, да знаете колко студените бяха тези вериги направо. О, леле. 11 часа в един гараж там. 11 часа, да. Да, какъв е символа на това? Веригите и жената в, съответно, жената в този пашкул? Ами, веригите са просто... Те ме стягат. Аз не мога да се отпусна от тях. И жената е като... С лицето тя е като рака. Клетките на рак се опитват да проникнат. Обаче накрая на видеото, като го гледате, аз свалям тези вериги и се опитвам да стана, да отида до светлината. И просто, нали, името ми е Свет, Светлина и точно за това. Ти действително си минал през, как да го кажем, голямо преживяване, голямо премеждие и борбата с рака. Слава Богу, сега си вече стигнал до светлината. Да. Как стана всичко? Свет, защото ние четохме, чувахме за тебе, нали? Но цялата история, как започна всичко? Ами, започна с главоболие. Миналата година започнаха. И просто не знаех какво беше. Аз си мислех, че съм някакви мускули отзад ме боляха и просто не знаех какво беше. Обаче главоболите станаха много интензивни. И към сентември месец трябваше да отида до болницата, защото просто не можах да ги търпа. И отидахме до болницата. Те ми направиха снимка на мозъка. И доктора дойде при нас. Ние бяхме с брат ми и с майка ми. И ни казаха, ами намерихме, открихме един тумор в мозък. Не знаеме дали е раков тумор, не знаеме дали е просто сам, но трябва да се извади чрез операция. И просто какво да направиш тогава? Майка ми много стресната беше, цялото семейство. Но трябваше да приема това, реалността, и трябваше със смелост наистина да приема, че трябва операция на мозък. И ми извадиха едно туморче толкова голямо от долния мозък. И... От малкия мозък, предполагам. Малкия мозък, точно така. И след като ми го извадиха, доктора седна с нас и ни каза, че ще трябва повече лечение. Може да има още тумор вътре в мозъка, не се знае. Завърших химиотерапия и след това лъчева терапия, което беше ужасно много тежко. Обаче справих се с него и сега в момента road to recovery. Страх ли те, че може да се върне? Не, въобще не.
Аз мисля винаги позитивно, винаги напред и чрез не само слушане на доктори, обаче аз още слушам майка си и тя винаги ми казва диета и това спазвам в момента. Намали съхрата доста и само в кафето малко. Тоест променил си начина на хранене и начина на живот до известна степен след диагнозата. Точно така. И това го спазвам наистина в момента. Но най-важното за мен е мисълта. Мисълта да се справя, да съм добре, да свира на цигулка, на инструмента ми, който аз наистина обожавам. И мисля, че това ще ме спаси. А някакви обясними причини дадоха ли докторите? Защо се е появил този тумор и как на едно младо? Ти си, знаем, че си спортуваше преди това, живееше все пак здравословно, нали? Да, ами аз постоянно бях в фитнес, поне 5 пъти на седмица. И никой доктор, никой специалист не може да ми каже точно как това се е появило. Има теории, например, може от като съм бил още в майка ми от Чернобил да дойде, защото аз съм роден 86-та година. Както знаете, Чернобил е тогава се случило. И може да е стояло в мене към 30 години и просто да се е появило и така. Но това не се знае, не може да се потвърди и просто трябва да го приемем както е така. Ясен, не промени ли се брат ти? Покрай това изпитание? Не, същия. Той много позитивен outlook има. Много добра мислина има. Това му помага много. Да. Малко слабна. Колко слабна да, за света? 7-8 кила. Да, поне. Да. Помнете, да. Така беше нищо. Да. Ето си по-лек сега. Лъчетерапията те измъчила всъщност. Точно така. Това измъчва тялото. И просто тялото става в шок и трябва постепенно да си вдигне пак килата. И малко на фитнес хода там, тук и там, тича малко, което помага наистина. Но това е процес. Предполагам, че нещо толкова страшно, което идва толкова изневиделица, неизбежно променя и хората около човека, който е пряко засегнат. Как ви се отрази, как го понесахте ти, майка ти, семейството? Малко трудно беше. Аз помагам както мога. Аз на майка ми ти кажа най-трудно беше, защото това е на детето, как да си видиш това нещо да стане. И аз помагам както мога. Аз му правя добра храна, аз помагам за всичко. Да, вие живеете доста заедно, готви, да, но... Той е мастер шеф, наистина. Ага, вкъщи. Да, вкъщи. Вие живеете заедно, да кажем, да. За хората, т.е. вие двамата и майка ви. Добре. Ти каза, че искаш да отправиш послание към хората във връзка с тази болест. Какво искаш да им кажеш? Ами искам да ви кажа, че позитивното мислене е много напред и много това ще ви спаси. Просто аз виждам толкова много отчаяни хора от тази болест. И по никакъв начин не искам хората да са отчаяни. Искам много да са щастливи, дори да това да нещо да ти стои в системата цял живот. Това просто трябва да не го мислиш и трябва винаги, винаги напред. Аз не се отчаивам. Това е силата за духа, за която често точно говорим, така. И това позитивно мислене, т.е. да мислиш най-доброто за себе си. Да. И винаги мисля, че уникални сме, както говорихме миналия път, ние сме българи. И българи просто такава са ни потискали векове и просто ние имаме много силна душа. А кариерата ти сега как се развива? Ами кариерата е добре, дай Боже, повече да се развива. Сега сме на турне в Щатите. Просто не спираме. точно свърших лечението на 28 декември, което беше преди 4 месеца. И не спираме да свириме. Тук що бяхме в Шикаго, ходихме в Хюстън. На много места и сега, като се върнем в Щатите, пак сме на турне до Лос-Анджелес и просто това мисля, че... Тоест работата върви. Точно така. Върви и не мисля за нищо друго. Ти пътуваш заедно с него, Ясене? Да. И аз съм неговия диджей. Правим изпълнението заедно и пееме също. Разкажи ни за начина, по който ви приема публиката. Ами... Той може ти скаже повече добре да ти кажа. Ами... Да ти кажа честно, което много ме трогна, започнахме сега да билети да продаваме за различни участия и което ме трогна е толкова много българи идват до нашето участие. И не само млади, но и възрастни хора. И възрастни хора казват, че ти направо ми вдигаш душата. Не мога да повярвам какво си преживял, но не мога още да повярвам какво ти правиш с цигулката. И наистина ни повдига и това наистина ми пълни сърцето. И като ходим на различни участия и това. Споменахме, че поводът да сте в България в момента насред американското си турне е рождения ден на дядо ви.
Точно как така. Ще да, да, голям как ще го отбележите? Голям ден ще бъде утре. Утре става на 80. Утре да, 80 години. Да. Здрасти, детко. Да. И ще ходим в ресторант. Той е възрастен човек и не може много далече да ходи, обаче ще го изпразнуваме и ще сме заедно с семейството и това е най-хубаво. Що за човек е той? Взели ли сте му нещо подаръче специално и сега да ни издаваме също, че той гледа? Ами, да, няма да казвам. Нямам да казвам. И ще му свириме също. Той знае какво, че ще му свира утре, това не е изненада, но една от любимите му песни е «Моя страна, моя България», което ще го направим утре. Страхотно. А вие всъщност годините поддържали, успявали ли сте да поддържате връзка с него, преди че толкова малки заминавате за щатите? Ти на 9, ти на 11. Ами, да, обаче за съжаление толкова големи разстояния и не се чуваме толкова често, както искаме. И затова някакви efforts опитваме се да дойдем тук, когато можем наистина. И е трудно, но... Какво ви пита дядо ви за щатите? Защото със сигурност му е интересно как изглежда вашия живот там. Предполагам, той не е имал възможност да ви посети. Те дойдоха един път на 15 година, дойдоха с баба ми и изглеждаха там. И отивахме до Ниагарския водопад и много му харесва там. Един от най-любимите му хора на света е Никола Тесла. Да. Той се казва Никола и Никола Тесла. Не само заради това, обаче той е един велик ум и наистина това го трогва. И беше много чудесно, като го взехме до Ниагарския водопад, където е една статуя на Никола Тесла. Е било вълнуващо за него. Много вълнуващо. Да. А майка ви, тя как е? Продължава да се занимава с преподавателска дейност? Да. Тя е учителка точно и тя трудно е за нея, защото тя трябва да ходи си вкъщи, иска да спазвам диета, това и онова и тя винаги ми казва витамини да взимам, но и тя ходи на училище постоянно и виждаме се, но тя постоянно работи, ние постоянно работиме. И много така... не се засичате вкъщи, така ли? Така е, да. Предполагам, че тя платила най-голямата цена на вашата обща емиграция и на факта, че в момента вие общо взето сте едни реализирани млади хора с много обещаващо бъдеще. Каква е цената, която е платила, погледната през вашите очи? Ами, голяма цена. Това е, може би, не знам как да я оценя точно, обаче като отидахме в щатите, тя е сама с две деца и без нямахме никакви пари. Просто от начало започнахме. И постепенно започваме да се качваме по стълбата. Аз като излязах на America's Got Talent, това беше голяма радост. Обаче по-голяма радост беше като завърших университет. Това за нея. И сега както се справям с живота, ситуацията, с музиката, много радостна. И просто тя знае, че това ще... Просто заслужавало си. Да. Да, заслужавало си е. Да. Това е най-голямата награда за всяка майка. Двама прекрасни синове. Да се възползваме, че пак си ни гост, за да ни свириш нещо на финала на днешната ни среща. Ами искате ли? Да. Искаме определено. Удоволствие, Свет. Ами, добре. Благодаря за това гостуване. Ще се насладим на музиката и така ще завършим. Благодаря много. Пожелавам много здраве и радост. Ясен е, ти сядай да слушаме заедно, ако искаш. Айде, Свет, чути. Да се насладим на това, което... Невероятните неща, които Свет прави с лъка и цигулката.
Петро Дославов беше наш гост. И брат му Ясен. Пожелаваме успех. Благодаря ви много. Успех наистина. И много здраве, защото, както сме си говорили, това е основата на всичко. Основата, да, да сме здрави и от тогава може да градим нашия живот. А както ти казваш от няколко дни, преди обед те първа започва. Вижте как.